Това можем да си го обясним само с страх. Страх от тъпия човек, който не желая да се ваксинира. Значи, аз го казвам съвсем директно. Това е социален дебилизъм. Не е просто простащина и глупост, а направо социален дебилизъм. Това, което се случва в България, както виждаме никъде, нито в Европа, даже и по света не се случва. А да не говорим и това, че разбира се, много добре знам, че не може да се упражни цензура, но аз лично не бих допуснал хора, които в този момент проповядват срещу мерките, които макар и с закъснение правителството, служебното правителство взема за справяне с пандемията. Просто когато ги видят тези хора, които грачат срещу мерките, срещу маските, срещу ваксините и така нататък, това е отвратително и няма нищо общо с никаква предизборна кампания и с каквото идея, лансиране на идеи, предлагане на идеи, да не говорим вече за идеология. Идеологията просто тя отсъства напълно.